Здравейте! Андрей Зографски от групата на Продължаваме промяната, Демократична България и Спаси София тук. Добре дошли! Добър ден! Господин Зографски, може ли да се говори вече за криза в Общинския съвет след вчерашното ви заседание, на което отново не избрахте председател? Не за криза, но в никакъв случай развитието не е положително. Ние бихме искали да започнем да работим. Всъщност ние, част от управляващата група, вече сериозно сме започнали да работим. Ние не просто водим преговори или критикуваме. Ние сме започнали тази ревизия на Столичната община, която я обещахме. Всъщност новината от вчера, освен политическата част, е, че всъщност Столична община е дала на 19 частни фирми да се грижат уж в кавички за зелената система на София. Разберете, че така един град не може да бъде управляван. Ако вие трябва да почистите вашият апартамент, вие няма да купите 5 отделни малки прахосмукачки с нулев капацитет, за да си го почистите. Ще това каза Иваня Григорова преди малко. Точно така, но информацията идва от нас. Защото ние вече започваме да управляваме този град. Ние от Спаси София и останалите, и от Продължаваме промяната и Демократична България, защото и те имаха група в миналият Общински съвет, отдавна критикуваме този начин на управление на града. Ние, предполагам, Продължаваме промяната, не се казва, не съдържа името промяна, защото са били доволни от статуквото, когато са били създадени. Та така и ние от Спаси София. Така че ние сме тук, за да променим този град. Имаме мандат от гражданите, за да променим, за да не е същото. Защото очевидно стане ясно на всички, че сегашният модел на управление на този град фалира, капитулира. И тази оценка, тази позиция на ГЕРБ не е дадена от нас субективно, а е дадена от гражданите на тези избори, които бяха само преди месец. Те даже не се класираха на третия тур. Това е своеобразна, обективна оценка от гражданите за тяхната работа до сега. Какви обаче тогава са шансовете ви да направите някаква коалиция с ГЕРБ? Сглобка чухме преди малко. Голямата сглобка да направи малката. Това са спекулации, които ги чуваме редовно. Вече са опровергани от живият живот, така да се каже. Сега сериозно да поговорим. Ние вече трети път подаваме ръка, изпращаме покани, за да започнем работата, т.е. разговорите с останалите с всички политически групи. За да може да видим дали няма да намерим пресечните точки на всички политически формации, които да, безспорно биха били добри за града. За председател. Склонни ли сте да го оттеглите окончателно? Той не се кандидатира. Сега, симптоматично е защо и кой не иска Борис Бонев? Дали ГЕРБ? Защото знае, че Борис Бонев е силна и независима фигура и точно знае какви са проблемите, къде са решенията, кои са сделките, които ще видят за тяхно съжаление бял свят, ако Борис Бонев бъде председател. Тоест, какъв е мотивът на останалите партии да не искат Борис Бонев? Искат сламен човек, някаква слаба фигура, да оглави тази изключително важна институция. Добре, но не можете да постигнете или консенсус. Как ще напротив, се разберете? Първа започваме разговори реални по политики. Надяваме се този път абсолютно всички формации да разберат, че не само ние с 35% от изборите носим 100% от отговорността. Да, ние като най-голямата група носим най-голяма част от тази отговорност и това е безспорно. Но всички други не могат да са абдикирали. Или да кажат ясно и гласно. 38 съветника остават завинаги в опозиция. Това е отказ от управление. Това е отказ да се борят за постигане на онези ангажименти пред своите гласоподаватели, които са били давани по време на предизборната кампания. Тогава да кажат ясно и гласно. Ние не искаме да управляваме. Ние ще бъдем вечна опозиция. И това най-много важи за онези, които не управляваха до вчера. Това важи за БСП, които най-накрая трябва да съберат смелост и да кажат: да, ще работим заедно в името на това да разградим този клептократичен модел, да спрем източването на общината, да спрем тежки процеси, необратими, като презастрояването или изоставането на кварталите. Те най-накрая трябва да съберат смелост и да кажат: да, ще управляваме, вие ще подкрепяме добрите неща. На БСП? Да направите коалиция с тях? Не, ние търсим не само БСП. Ние сме отворени за разговори към всички. Не случайно ги каним всички на разговори. Да, но бяхте критични към ГЕРБ, а казахте БСП трябва да съберат смелост. Да, затова точно направих разграничение между онези, които управляваха до вчера и носят отговорност за състоянието на града днес, и онези, които те първа започваме да управляваме. БСП в кой отбор, същото важи и за Има такъв народ, и за
групата около господин Лилков. Те къде са в това уравнение? Искат да дадат помощ на новото начало, на започване на прочистването на Столична община, разкачане от всичките тези фирми, зависимости, сделки и търгове. Това ли е най-оптималната коалиция, която виждате? ППДБ, Спаси София, БСП и тримата съветници на Вили Лилков. И има такъв народ, разбира се. Онези, които до вчера не сме управлявали този град. Ние смятаме, че сме получили мандат от хората. Защото не аз лично, Борис Бонев, Продължаваме промяната или Демократична България отредиха третото място на изборите на ГЕРБ. Те не се класираха за балотаж. Това е своеобразна самооценка на гражданите към техният начин на управление. Можем да и други. Шишман, жълтите павета, презастрояването на кварталите. Това са все очевидни оценки. Борис Бонев ще продължи ли да бъде ваш кандидат за шеф на Общински съвет? Той спъва диалога до тук. Точно обратното. Господин Бонев е не, той е този, неговата който... кандидатура, извинявам се. Не, не сте прави. Защото всички казаха, че личността не е важна. И тази личност трябва да бъде продукт на проведени разговори, на обща управленска програма с общи приоритети, от която след това ще следва и личността, която ще оглави Общинският съвет. И отново Вили казвам... Вили Лилков добър шеф на Общинския съвет ли би бил? Не. Ще ви кажа защо? Няколко аргумента защо. Защото той получи много малка подкрепа от гражданите. Не може група от трима общински съветници, най-малката на практика група да управлява Общинският съвет. И второ, аз имам много сериозни съмнения за неговата преценка, тъй като той публично подкрепи госпожа Фандъкова 2019 година. Това софиянци не смятам, че са го забравили. Смятам, че е огромна грешка да се подкрепи госпожа Фандъкова 2019 година на четвъртият си мандат, когато беше ясно на всички на къде върви този град и какъв фасаден модел на управление предлага тя. Другият вариант е Грети Стефанова, която сега председателства като. Сега, е ако искате, ние можем да минеме и след това и на моето име да минеме и на всичките общински съветници. Не, няма тази, такава кандидатура. Тази формула я предложи Корнелия Нинова. Каза, приемете този компромис и започвайте да работите. Можем да минем, отново ви казвам, всички 61 колеги, всички са избранници на гражданите и техни представители. Въпросът е, с кого се прави управлението? Има ли смелост най-накрая да се затвори страницата ГЕРБ, която е олицетворение на корупционния модел? Добре. И кои са онези, които искат да дойдат от тази страна на барикадата, заедно да можем да постигнем добри резултати за града? Времето лети, да кажем няколко думи. От днес забранявате старите автомобили в центъра на София. Не, ние ги забраняваме. Забранени са от предишният общински съвет. Защо не отложихте тази мярка? Защото в момента не функционира. Не сме да признава, че не е достатъчно обяснено на хората. Че... Не работи органът, който би могъл да я отложи. Освен това става въпрос за наредба, за която има най-малко един месец обществено обсъждане. Тоест, даже и да беше проработил Общинският съвет, ние не можем веднага това да го направим. А бихте ли го направили, когато започнем? Не, Столична община е осъдена по това, по този въпрос. Тя е задължена да въведе всички възможни мерки срещу мръсния въздух, който е причина за около 900 смъртни случая на година. Най-големият ефект от нискоемисионната зона е всъщност факта, че общината казва не на това България и в частност София да продължат да бъдат моргата на Европа. Няма друга европейска държава, включително и държави като Албания, Босна, Македония, които да позволяват свободен внос на толкова стари автомобили, които са и опасни, и много замърсяващи. Ще вдигнете ли данъците за тях драстично? За старите автомобили. Тази точка в момента не е изобщо на дневен ред. Може да се мисли за корекция на част от данъците и таксите за по-голяма справедливост. И тук мисля, че има пълно единодушие в Общинския съвет. Например, такса разрешително за строеж. За малко да узаптим строителните апетити в София и да може инвеститорите да участват по-справедливо в изграждането на инфраструктурата. Но всички пари, които искаме да събират от актуализирана такса разрешително за строеж, мислим да отиват само в отчуждаване, за да може да се запазят парковете, да се изграждат детски градини, защото нямаме терени достатъчно, и улици в квартали като Манастирски ливади, които е недопустимо да продължат да живеят в частни улици, които са оградени с бариери. Бедствието накрая с него да приключим. С него започнахме и с него да приключим. Защо все още една седмица по-късно има клони навсякъде из София?
Една от причините е точно тази разпокъсана отговорност между 19 частни компании. Между другото, управляване катастрофално. Хора с резачки, които много бързо да се справят с този проблем, да се приберат тези дървета, да се освободи. Очевидно, този капацитет на фирмите не е истински. Това е капацитет на хартия, които те са декларирали. Те изобщо не са били следени и притискани от предишното ръководство, контролирани да работят спрямо договорите. Доказателство за това е, че за първите 10 месеца на тази година общината им е изплатила 17 милиона лева приходи. А глобата е само 15 000 лева. Тоест 0,09% от разплатените пари е глоба. Едва ли толкова добре са си вършили работата и до сега. Имаме системни проблеми, по които се работи. Аз днес имах среща в столичен инспекторат. Уверихаме, че събота и неделя ще се разчиства навсякъде. Мобилизиране абсолютно целият ресурс, включително и на други фирми. На фирмите за сметопочистване, чиято работа не е да се грижат за зелената система. Целият ресурс ще бъде на терен, така че надявам се ситуацията да се поправи след уикенда. Но всичките тези проблеми само говорят за това колко системно проблематично е управлението на основните системи на града, които са приватизирани, чието договори са подписани изцяло в частен, а не в общински интерес. И че нашите контролни органи... големите фирми за чистотата. Като първа крачка, и това е стратегическата задача, която сме си поставили, е твърдо да следваме сегашните договори и да налагаме максимални санкции. Тези 120 000 лева са наложени за един ден, не забравяйте. Продължава стриктното следене, и затова и днес беше срещата с столичният инспекторат, продължава стриктното следене и ще продължаваме да налагаме санкции, ако няма кооперация, както е предвидено в договорите с фирмите. Времето ни изтече, буквално секунди имаме. Вярна ли е тази информация, това е по-скоро идея за концесиониране на столичната топлофикация? Аз не съм чул за такава информация. Ние категорично бихме се противопоставили. Това е стратегически интерес на София. Общината трябва да остане мажоритарен собственик на топлофикация и просто изобщо не е еднодневен ред, приватизация или концесия. Ние искаме да върнем услугите в общински ръце, не допълнително да приватизираме стратегически отрасли. Общината, ако не може да управлява системи и собственост, по-добре е да няма нито кмет, нито общински съветници и това да стане на концесия. Много ви благодаря за това гостуване, господин Зографски. Ще ви очаквам отново. Надявам се да се развърже възелът в Столичния общински съвет и да започнете да работите. Всички се надяваме за това, затова отправяме покани, да почнем да говорим сериозно как да решим системните проблеми. Кога част от решенията. Мисля, че още утре. Още утре. Да, добре. Но вижте, всички решения няма да бъдат нито леки, нито безболезнени. Добре, благодаря много за това участие. Благодаря и на вас, че избрахте денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Следват новините на Нова Нюс.